Здравейте, YouTube! Това съм аз, Тони 100 и днес ще ви покажа малко survival на оцеляване. Нека започнем. Събира малко дърво за къщата. Малко идем. Знам, че в другите клипове не се чувам, защото няма микрофон и в момента съм в един приятел и в момента ми дава да се снимам клип. Скоро може и да ми вземат. Ще видим. Ако ви харесват клиповете, нека абонирайте се. Колко дърво, не знам колко да събирам в момента. Не знам, нещо ми е променен скина, не знам защо, но имам знаме на метало. Вижте. Странно, нали? Нека малко вълна, мреве. Мреве. Ато за крампи. Тара. Аре бе! Ще мотах просто. Взех ми да. И... сега не знам дали да започвам. Ще мога да го взема. И започвам с къщата. Тъй. Тук... Може някой път да снимаме и с дубинг. Мисля, че трябва да сте го посещавали вече. Той ми е приятел, в момента в него снимам тях. Ние сме приятели, са познани отдавна. И от 2 години играя Майнкрафт. Някой път ще снимаме заедно с него. Ако искате и вие да се снимате с нас, нека пишете на личното. Ма няма да ми стигнат дървата. Не. Ето го. Сега... Къде е хума? Мале... ето. За малко да се го загубя. Не си спомням как да направя така, че да си запомням къде ми е къщата. Как? Менето това дубинки е до мене и може и то да го напускам. Аз да направя чекпоинт. Направи го.
Вътре тук. Окей. Чакай. Опа. Уау. Окей. Ще ти го кръстя Хоум. Я. Хоум Тони. Абе, Хоум. Не, Хоум. Как цвят искате ти? Червен. Така са тази червен. Ето, ставим те. Чакай. Аз ще го направя червен. Бяло стяга. Жълто, дай, те. Добре. Това е червено. Ето те. Значи вече имам вече къде ми е къщата. Готино е. Не съм много. Прилича си с четвърта като снимаш. Ето червено. Вижте го, виждате жълто. Това знам. Вижте кислата жълти. Ау! Удара се. Ко... Айде! Колко дърва? 24. Мисля, че има много брица в Майнкрафт. Знам, че малко може да лаги. Компютъра не ми от най-силните. Моля? Компютъра не ми от най-силните, затова Но лаги. не ми е геймърски. Айде, Поне компютъра ми 4 рам. Че не е много малко, ама... Не! Не. Сега си сложа за дърва още така. Стига да е второто. Рам, ща, ту. Това е много смешно. XP имаш тук някъде. Мисля да направя този път вече по... епизоди. Обаче ще правя епизоди само с дубинг, когато той иска и тогава ще снимаме. Ще качвам. Няма да е скоро със сигурност. Докато не си купя и аз микрофон. Много мая сега. Колко клипове вече? Направих 5 клипове общо за сега и не се чувам. Знам, но много гадно така. Сигурно на вас да се е случвало. Нормално. Да, те го сетих за един сервер Normalcraft. Казвам така да говорим за нормално. Аз играм много, може да снимам в него. Следващия клип може да ми бъде минигеймс. Минигеймса. И за ребе мога да ти дам. Да снимаш един минигеймс. Сари бе, търпай. Дърпай. Дърпаш по едно. О, 56, дърпаш дърпа въже. Ай, свърша хома си стои вече. Дърпаш дърпа въже. Дърпача, дърпа въже. Това не е... Някой мразя чалките. Това не дърпача дърпа въже. Много гадно, че Веномотика спря да снима клипове, но ако искате да се върне, може да го накараме. Ако събираме още повече абониране, то може сигурно да се върне, никой не знае. Може и да стане, ще видим. Аз съм се абонирал. Ох, нещо лагне. Будата на типрича на някакъв зелен чук. И правим имаме и сайт. Как бе сайта?
Супер сок за нас. Да, Суперсок and Тони 100, ale.bg, влезте Посетете. и ни посетете. Вижте страницата ми. Окей. Аз тук се мятам на лево, тук Рей Мистерио. Рей Мистерио. Съм гледачи кетчам. Аз съм Рей Мистерио, ама погледни. Може и да имаме giveaway. За премиум акаунти може да дадем. Изчакайте малко.